третото поколение на Peugeot 3008, вече е в България, като в момента тестваме електрическата версия, най-авангардната. Това е един от популярните кросовъри у нас и по света. В момента идва с напълно ново поколение, изградено върху нова глобална платформа на Stellantis. Дизайна, както може да се види от интериора, е доста авангарден и интересен за естетическа гледна точка. Наситен с нови технологии и с екология, както се вижда от това покритие на контролното табло, на централната конзола. Вече няма кожа, няма такива работи, това си е текстилно покритие. Но това не е най-важното. Колата е, освен че е интересна естетически, е и твърде авангардна в техническо отношение. И е доста приятна за управление. Нещо, което е особено интересно, е, че новото поколение идва с по-ниски цени от старото. Тия неща отдавна не се бяха случвали на нашия пазар, но се надявам, че това е една тенденция, която ще продължи и ще се разширява, защото цените на новите коли скочиха доста високо. И е време вече да тръгнат в обратната посока, дано Peugeot 3008 да зададе тон в това направление.